Това е сестра Лазарина. При нея съм, за да ни разкаже историята на църквата. Как се е зародила църква Цалапица. Давам и думата. Първият адвентист е бил Георги Киркенезов. И от Стамболийски Стойо Стоев. След това Стоян Ганчев, Запрем Бръмбаров и след това ние, цялото семейство. Бяхме пътуваща църква, заедно с Стамболийски, Ново село, Куртово, пеша. Нема каруца, нема рейс. Ходим пеша, 8 часа беше часът. Ние 7:30 бяхме там. От Ново село имаше Живко Генчев, Стоил Заеков, Наско от Куртово. И така, че бяхме много сплотена църква, пътуваща. Проповедник нямахме, но така специално за нашата църква. Идваха. И Борис Бонев идвал, много проповедници, но не сме. Чах след 1951 година. Първият проповедник не беше, да кажа го, той почина. Нищо не се притеснявай. Ти казваш, че сте били пътуваща църква, ами зимата какво сте правили? Моли? Зимата какво сте правили? На зимата пак. Пеша с каруци? Пеша от тук, ние до Куртово, ами от Жребичко. Кой идваше от Жребишко? Кака Василка, Бай Васил, децата. От Жребичко тук идват, в Цалапица, сняг, а на Ангел, на Шалчо имаше по една 5 солинари. Ага. Но не оставих. Това са дядото и бабата на Веско и на Веско и на Дани Антонови от Ново село, нали? Те са проповедници сега. Какво да ти кажа, бяха много сплотени. После към нас се присъедини Запряна Калвачева. След това кой беше? И така, че от 1952 година имахме проповедник Динко Велев. Той не беше брат Динко Велев. Да. После се изреждаха Митко Маринов, Максимов Стефан, Белчо Штотев беше за една година, Акоп Дахмесян беше няколко месеца, Ангел Ангелов. А тук преди това беше Борис Николов. И така, че след това по-младите, Колю Танев, след Колю Танев, не мога да си спомня кой беше, пак млади бяха. Така че до сега не мога да си спомня след Колю Танев кой беше. После беше Маринови, Таня и Еди Маринови. Да, Еди Маринови бяха, преди тях беше Радка и този възрастният, кой беше. Брат Александър Маринов. Александър Маринов. И той е бил тук. Беше Ангел Ангелов беше. Да. После беше Михаил Контаров. Това време вече и аз го помня. После беше след Михаил Контаров. Мисля, че от моите проповедници почнаха вече. Пенчо Делинов. Пенчо Делинов и Русев. Да, аз. После Стоян Верчев. Да. Сега пак се върнаха руси. И брат Иван Пенев. Значи до ден днешен ти ни разказа не само историята и настоящето. Това е първо, което беше. Сестра Лазарина. Тогава немахме пътуваща църква, немахме проповедник. Идваха. На Марит събирахме много.
Идваха много, но идват така само за един ден и се върнат. Немахме общо проповедник. Аз съм чул, че всъщност първата църква е църква Цалапица, а не църква Стамболийски. Вярно ли е? И сега, точно така е. Първата църква, те са двамата. Един от Цалапица, един от Стамболийски, само че църквата в Цалапица се образува като църква по-рано и после вече Стамболийски. Така че те идваха оттам, идваха тук всяка събота. И къде беше молитвения дом? Молитвеният дом го построиха, 51 година го строиха и от тогава вече те идваха от Стамболийски идваха, после ние прекъснахме, ние ходихме там и така до сега. До дома на брат Данчо Киркенезов, нали? Да. Молитвеният дом е в дома на Киркенезове. На място на Михаил Киркенезов. На него място е построен домът. И така изминаха годините, стигнахме вече, сега станахме повече, само че ги няма. А какво ти е било впечатлението от църквата тогава? Освен това, че е била пътуваща църква, можеш ли да си спомниш нещо, което ти е направило много силно впечатление тогава и никога няма да го забравиш? Какво да ти кажа? Бяхме единни. Единството. Единни бяхме, нямаше неприятности така. Добре беше. Това е което и децата бяха всички, техните деца, нашите после, всичките живеехме съвсем различно и един обед там, където събираме обядът, повече обяд сме правили в Киркенезовия двор. Една дълга маса, всички братя и сестри, там прекараме. И най-интересното, което съм запомнила и ще ме радва цял живот, че след като свърши часът, наобядваме се до вечерта песни. Нема такива странични работи. Сега кой е кола, кой е какво, тогава само духовни песни. Имаше от Пловдив евакуирани тук и всички общо прекарвахме много добре, като пеехме много. Аз ти благодаря за това, което разказа. А ти радваш ли се толкова години да си в църквата и сега да можеш да разкажеш на младите тази история? Радваш ли се, че ти прекрачваш през едно поколение в друго? Как няма да се радвам, като аз съм толкова кекава и Бог ме подари живот да премина вече 60 и колко години в църквата. Радвам се не и съм благодарна много, че Бог ми подари живот. Ако не бях в църквата, отдавна да съм се забравила. Аз ти благодаря за всичко, което каза. За тези, които не знаят коя е сестра Лазарина, тя е майката на брат Никола Левтеров. Благодаря за всичко. Господ да те благослови. И аз радвам някакво пожелание? Така както сме събирали като пътуваща църква, да се съберем един ден в небето всичките, това ще бъде голема радост. Аз се сещам за една пътуваща църква, която ще бъде взета от ангелите да посрещне Господ в въздуха, в облака. Дано да сме и ние там. Амин, дано да сме там, защото наистина ще сме пътуваща църква. Без изключение да кажа, Господи, ето нас и децата, които си ни дал. Амин. Благодарна съм. До този момент деца, внуци, правнуци, благодарна съм. Сега по-нататък Бог знае. Искам да ни опази всичките. Амин. И така, брат, радвам се, че съм запознала с Бога още в младеници на 21 година. А сега съм 85 минах. През всичкото това време ти си адвентист. Да. Господ да те благослови. Извинявам се, ако много съм те притеснил с това да разкажеш историята, но мисля, че ние трябва да я знаем. Не съм се притеснила, малко съм, как да кажа, схваната да викат. Не умея да давам интервю, не умея така да... Не, много добре беше и аз отново ти благодаря.